Toen er is bio niet staan al of deert zijn bio. Osem. Zeg maar, niet kun je deze naast, toen je persoon dan toch dat otvori. Deel is dat? Mhm. Gore, излива нафтата. И той изглежда и кръсилин имало. Що на сто? Такъв пламък да даде. Погледнете откъде тръгва да се залива цялата врата. Всичко. Само дето не умряхме. Не знам в колко ще се беше. Ужасен пушък. Задуших се, но съм и пълен още с катрани. Щяха да наубият. С малки деца. Ние бяхме с дървена врата. И съответно... Всичко отгоре, обаче съседите разказват, че не са можели да допрат до вратата и до дръжките си. Защото всичко е било червено. Нали знаете, желязо, когато са на горещи, как става червено и не може да се пипне. С малко дете, всичките по терасите, заключени, ще умрем. Пожарната дойде бързо, някъде на около 10-та минута. А чувствали сте се до сега заплашени нещо? Да. Да? Да. Който трябва да се свърши работата. Мазилката падаше отгоре главата ни. Тук всичко беше в мазилка. Това не е нормално. Това не е начин за решаване на нещата. Да. Да убиеш хората. Добре, че бяха пожарникаря да мине да провери всичко нагоре един по един. Да ги събуди. Разбирате ли, че не съм добре и не искам да коментирам повече. Той е всичко ясно, видимо.